Керамиди до сущ като истинските, но изработени от глина. Истински гради, но направени от баркалки и вместо мазилка – лепило. Такива са къщичките, които изработва Ивайло Панев. На занаята мъжа се научил съвсем сам. Любов към старите къщи, българските, беше така предизвикателство, дали ще мога да пресъздам макет, по възможност максимално реалистичен като истинските. В интернет бях гледал един човек, който не е от България, прави макети на къщи, но на друга тема къщи, и така реших да опитам с тези. Една направих, две според мен се получиха. Ивайло е на 33. Като дете мечтаял да стане художник, но на 9 бил диагностициран с диабет. Така зрението му започнало да се уврежда. Нямам дясно око, следствие на медицинска грешка тук в България. Изгорен съм от лазер. И добре, че го спрях да го правя, защото нямаше да виждам. В момента лявото око вижда някъде около 50%. Но съм доволен, аз и дори да не се оправя повече, аз пак ще работя, нали? Но сега по-трудно ме някой път светлината ма дразни, понагласяш с сега някой път някои неща, по-лесно ги напипаш, отколкото да ги видиш. Докато още виждал, Ивайло бил влюбен в моторите. След като зрението му се увредило, си отказал от тази страст и така гаража му останал празен. Сега той е превърнат в работилница, където мъжът прави миниатюрите си. Изработва ги до сущ, като истинските къщи. Запознат съм с строителството и като конструкция реално и така нататък и... Те зато и стават и бавно. Именно, защото, както са истинските къщи, гредоред, дюшемета, така казано, дъски, тавани, мазилки. Абе, изгражда също бъде бавно и опитвам се да съм максимално реални, както дори сега има неща вътре, които не се виждат. Той на тази, примерно, той още е по-разкрит, покрива, да се вижда. Като истинските. Няма вътре стереопори, харти, пяни и така нататък. И после керамидките на ръка една по една от глина се оформят. Малките къщички са с височина между 25 и 35 сантиметра, а в своя миниатюрен свят Ивайло не губи надежда, че може да спаси зрението си. Поне такава му дават медиците в Русия, а единственото, което той иска, е да вярва, че чудесата понякога се случват и той може да запази окото си. С 7-8 дневен престой там, който е предостатъчен, с самолетни билети, с там храна, с самата операция, до връщането обратно излиза не повече от 2000-2500 лева. За лявото имаш много добри шансове и, нали, има какво да се спасява и подобрява. И аз лично смятах, ако ходя и така нататък, да се лекувам само лявото, защото с едно око човека спокойно се оправя, няма никакви грижи. Неговите миниатюри пък вече са грабнали сърцата и на българи, и на чужденци. Те правят пиручки на Facebook страницата на Ивайло. Той вече участва и в великденска изложба. Поканен е и на още няколко арт събития.